Винтидж. Какво представлява винтидж? Какво означава винтидж? Ами да започнем от там, че винтидж всъщност идва от понятието за вино. Буквално означава отлежало вино от изключителна реколта. Когато обаче говорим за културата на външния вид, за това как изглеждаме, за културата на стила, културата на обличане, винтиджът обозначава дрехи, аксесуари, антикварни вещи, бижута. Идеята е да се превърнат модните хитове от миналото в актуален стил. Това е, може би, винтиджът. Така ли е? Сега ще разберем от нашите гости. Това са Илка Пейчева, която е дизайнер и стилист от Vintage София, Пламена Карарийска, която е дизайнер на курсети, на вуалетки и бижута, нали така? Да. Добро утро. Както и Марта Пешева, която е моден дизайнер. Здравейте. Добро утро, тя ни е донесла и няколко рокли. Но преди малко да започнем, ние сме се разделили малко на женска част и на мъжка. Ще видим кой е по-разговорлив, кой е по-бъбрив. Но да започнем с това. Ето, стана дума за Ив Сен Лоран и за унисекс модата. А струва ми се, че винтидж е напротив някакъв протест към унисекс. Връщане на женската идентичност, така ли е? Зависи от годините, в които човек иска да изглежда, защото ако реши 50-те и 60-те, че са неговия стил, да, това е. Но пък ако реши... 80-те определено не е чак толкова. Не е това царството на женската мода, но... Добре, защо днес винтиджът е модерен? Според мен има един ренесанс на музикални субкултури, които младите хора по някакъв начин доста са възродили в последните години, като рок-н-рола, свинга, рокабили. И тези неща изключително много помагат за възраждането на винтидж облеклото, защото нали, хората ходят на партите, да слушат музика, харесват, искат да изглеждат по този начин, искат да се обличат по този начин. Тъй, че това има доста голямо значение за възраждането на винтиджа. А вие по какъв начин сте облечени в момента? Смисъл, понеже не съм специалист, да кажем и за нашите зрители, всъщност това е стил от кои години? Ами, то по принцип, да, 50-те предимно, но като цяло, нали, ние така еклектично смесваме нещата често, тъй че не се придържаме строго към... Да. Но общо взето 50-те е нашата любима епоха за дрехи. Добре, но споменахте 50-те, рок-н-рола. Как могат ли определени години да се вмъкнат в това понятие? Винтидж, примерно от началото на миналия век, до коя година? Съвсем. Да. Значи след 20-те години, по принцип до 90-те, според мен, въпреки че се води до 80-те, е винтидж. Има ли спор между специалистите? Дали 80-те или 90-те? Аз си мисля, че просто 90-те вече също изглеждат винтидж. Нали, може би преди 5-6 години не, но така вече мен ми се струва също винтидж. Преди 20-те вече си се водят антични костюми. Антични костюми? Антични. Теоретично, които са 20 години назад, плюс-минус, разбира се, не може да се каже сигурно, щом една дреха е навършила 20 години, значи е винтидж, но след определена възраст вече се счита, че принадлежи към друга епоха. Съответно, това определя като винтидж. Вие защо решихте да правите такива полирокли? Как тези ваши неща се вписват в нашия културен контекст и защо им е времето сега? Ами, защото са еклектични. Това ми ще характеризира съвременната мода. Това са дрехи от моята дипломна работа, специалност мода. Ще ли ги покажеш на камерата? И са провокирани от много различни неща. Така дали ще се видят добре. Да, виждат се. От различни течения, в случая архитектура, разгледала съм и съвременна, и началото на модерната архитектура, за което се счита Баухаус, течението, което е 20-те години. Така че мисля, че това ги определя като съвременни, като носими, абсолютно. Добре. Обаче в този случай вие използвате елементи от други години и правите съвсем нови продукти, съвсем нови дрехи. Любопитно ми е обаче търсенето на истински вещи, дрехи, вуалетки, курсети от преди 70, 80, 90 години. Има ли такива хора, които обикалят по магазините и търсят вуалетка
Ние сме И къде носите тази вуалетка? Аз искам да спомена тук появата на The Smugglers Collective преди няколко години. Те възродиха за България свинг и рок-н-рола. Това са двама диджеи, да кажем. Двама диджеи, да, които започнаха партита. За свинг изведнъж се появиха много хора, които искат да танцуват възможно най-добре тези танци. Тематични партита и трябва да си облечат адекватно. Не е задължително, но със сигурност е по-красиво. Да, не е задължително, но в момента, ако отидете на The Smugglers Collective на парти, могат да се видят много хора, които са облечени винтидж. Къде могат да срещнат хора с вуалетки? Дами с вуалетки. Ами, може би. Също има партита на Sentimental Swingers или също така организираните бурлеск шоу. Шоута от The Smugglers Collective отново. Това са едни доста изискани партита, на които със сигурност могат да се видят хора с вуалетки. И с курсети. И с курсети, да. Аз искам да питам Мартин, откриха се много наистина такива бутици, където най-вече дамите могат да намират такива вуалетки, стари актуализирани рокли. Защо? Защо има бум на тази мода? Без да звуча много сухо, нали, като културолог, всяко... Кой е казал, че културолозите така звучат? Всяко посягане към миналото е симптоматично за някакъв недостиг в настоящето. Какъв недостиг има според теб? Ами, примерно, според мен хората по някакъв начин се изтощиха от тази... живеем в много неомански времена, в които новото е ценност само по себе си, без значение какво е. Тоест, излязло ли е днес, утре, ако може от бъдещето да дойде, толкова по-добре. Изведнъж хората в това бясно препускане, с това в колко часа е пуснат този телефон, дали до вечерта той вече не е стар, може би намират някакво успокоение в вещи и неща, които са издържали някакъв тест на времето. Получили са вече по някакъв начин, са легитимни. Сигурно е, че с това не можеш да сгрешиш. Нали, всеки е забелязал, че примерно ако едно момиче вземе риза на майка си от Гедере от 70-та година, няма как да сгреши с тази риза, докато ако отидете някъде в момента и си купите примерно нещо съвсем ново, последна колекция, е малко, никога не се знае какъв точно избор сте направили. Това е интересно. Търсене на успокоение, на сигурност. Според мен чисто женски, наистина, може би има някаква романтична нотка и оценка в това да търсиш старите дрехи. Аз самата не съм обикаляла по винтидж магазини, трябва да си призная, защото все още не съм изчерпала възможностите на собствения ми гардероб вкъщи, на майка ми и на баба ми, в който намирам интересни неща. И ценното е, че тези неща носят някаква история. По същия начин, по който стар семейен сервис или нещо такова може да означава нещо за теб. Една стара дреха носи история със себе си. Добре, но кое е по-различното от ровенето в един антикварен магазин, например? Да се върнем към това, що е то винтидж. Историческата рамка. Примерно, антикварния магазин наистина се отнася към вещи, които са от преди, примерно, век. Докато винтиджа засяга най-вече 20 век. Другото, което е с винтидж културата, особено на Запад, е, че винтиджа е много скъп. Той е доста по-скъп, отколкото, примерно, дори да си вземете модел от последна колекция на топ дизайнер. А как се свързват тези дрехи с така наречената секонд-хенд култура, когато отиваш да купиш дрехи втора употреба? Ами те са предимно секонд-хенд. Така, но има ли вярно в... Да, кажете. Разграничава се до някъде понятието, защото секонд-хенд може да е съвсем съвременна дреха. Естествено. В смисъл, нямаш пари за нова дреха, отиваш и купуваш от секонд-хенд. Тук има вече докато винтидж задължително е дреха, която има години върху себе си. И най-често наистина има историческа стойност. Български винтидж магазини за втора употреба в Париж, например. Има наистина магазини, където цените са 10 пъти по-високи, отколкото да отидеш и да си купиш от малко по-така известен. Примерно всеки търг, който се прави аукцион на дори на нечии дрехи, починала е, примерно, филмова звезда, и ако се разпродават дрехите и от филм, примерно, от преди 40 години, това са много скъпи дрехи. Те се водят винтидж. Това не е секонд-хенд, въпреки че са били носени от
мотивацията и при винтиджа и при секонд-хенда, че можеш да си купиш уникална дреха. Тоест, ако отидеш в моловете, да речем, там има една конфекция, която може да срещнеш на улицата други хора, които са облечени по същия начин като теб, докато винтидж дрехите, точно обратното. За мен лично винтидж дрехите носят един културен заряд, който по никакъв начин не можеш да купиш с нова дреха. Значи те не само, че са свързани с цялата култура на конкретната епоха, от която идва дрехата. Всичко, просто всичко. И особено когато човек се интересува дълбоко от музика, изкуство или каквото и да е от, да кажем, от 20-те, 30-те години, 50-те, 60-те, няма значение. Тази дреха по някакъв начин е един шедьовър, който ти носиш. А и това, че винтидж всъщност не пречи наистина да изглежда много добре, тъй като в магазините има разделение по класи, ако мога да кажа, на различните винтидж дрехи имат такива, обозначават тези дали са носени, дали са почти нови, дали имат някакви видими дефекти или не, така че човек може да се здобие и с прекрасно изглеждаща, наистина неносена дреха, която има преимуществото, че е оцеляла за цялото това време. Цената се определя и от това, наистина, дали тази дреха е, доколко е лимитирана серия, дали естествено на някакъв известен бранд, дали е достатъчно запазена. Или пък е нещо, което все пак с по-малко пари можеш да си го позволиш. Така. И е нещо, което сравнително отскоро е отново от 20 години горе-долу винтидж. Модата е така възродена. Преди това секонд-хенд магазините не са били много. Добре, благодаря ви за този разговор. Да пожелаем успех на търсачите на винтидж рокли и аксесуари. Сега към един репортаж. Обиталища. Това е заглавието на изложба Живопис на Светломир Мариновски. До 31 август можете да я видите в Параклиса Свети апостол Петър и Павел в Националната художествена галерия. И сами преценете дали да видите на живо изложбата, след като видите нашия репортаж.